Прозорецът с котировки показва пазарна информация за търгувания инструмент, като например котировки, спредове, най-високо, най-ниско, отваряне, затваряне и така нататък. Разделен е условно на 4 таба – Форекс, индекси, акции и котировки. Последният съдържа произволни котировки и в него можете да добавяте или премахвате инструменти, чието цени искате да следите, независимо дали попадат в някоя от другите категории. Всеки таб може да бъде персонализиран чрез добавяне или премахване на колони, подреждане на котировките в възходящ или нисходящ ред и така нататък. Могат също да бъдат добавяни допълнителни полета, като например тренд, хронология и други. Изгледът на котировките може да бъде променян с един клик. Те могат да бъдат показвани не само като числа, но и като подредени ценови прозорци. Отделните табове в прозорец котировки могат да бъдат плаващи извън основното работно поле на платформата или фиксирани към всеки един от останалите панели. Функцията «Настроения» ви позволява да следите как другите клиенти търгуват даден инструмент и какви са предпочитанията им във всеки един момент. Кликнете върху лентата в долната част на ценовия прозорец, за да видите съотношението между купувачи и продавачи, подредени в различни категории – всички клиенти, печеливши клиенти, всички позиции и печеливши позиции. Добавянето на нови инструменти за търговия, към който и да е от 4-те таба, също е максимално лесно и удобно. Трябва само да кликнете върху бутона «Добавете инструменти» и да го изберете от списъка. Разбира се, можете да използвате функцията «Търсене», за да намерите инструмента, който искате да търгувате.